Националното сдружение на автобусните превозвачи в България. За да не губим време, ще дам думата на колегата Петър Захариев, който ще започне да представи нашата позиция. Съвсем накратко искам да запозная присъстващите с онова, което ни събра тук, а именно несъгласието с така направения законопроект и разочарованието и негодуването на всички браншови организации в автобусния бранш. Проблемите, които тресат въпросния сектор от икономиката, са дългогодишни и практически до този момент няма предложения и ефективни решения. Общи усилия положиха всички да се създаде въпросна камера или друга организация, която именно да реши проблемите съвместно с участието на държавните структури. Онова, което е на път да се роди обаче, наречена транспортна камера, автомобилна транспортна камера, е фактически нещо с много недъзи и твърдо уродлив вид. Основните проблеми, които трябва да се решат с така предложения законопроект, не само, че не се решават, а напротив се задълбочават. Първи основен проблем – сива икономика, незаконни превозвачи и като крайен резултат сигурност за пътниците по никакъв начин не се решава с така формулираните текстове в законопроекта. Втора главна точка – корупцията, която не само, че няма да се бъде преборена на всичките нива, а напротив, тя ще се задълбочи и ще се превърне в вид частна корупция от държавна корупция. Т.е. в една организация, която практически е частна организация. На основание на корупция, т.е. следствие на корупцията, нали, за всички ясно, че катастрофално пада качеството на услугата превоз на пътници. Резултатът е страдане на цялото общество. Трета точка, оперативната работа на автобусните превозвачи също по никакъв начин няма да бъде повлияна, подобрена, направена по-прозрачна и по-ефективна. Оперативна работа, респективно транспортни схеми, автобусни линии. Те не само, че няма да бъдат оправени, което е страхотен проблем от години наред. Напротив, даже и никъде не се визират в така наречения законопроект или поне в смисъл на отделните текстове на законопроекта. Самия законопроект за създаване на въпросната камера има сериозни недъзи. Там има такива проблеми, които до този момент не са съществували, поне не са съществували в държавните органи. Например, създадена една огромна неефективна структура, която практически ще контролира сама себе си и ще управлява сама себе си. Тоест, целият бранш ще бъде подхвърлен в сферата на индивидуалните решения на ръководните органи на тази камера, на отделните хора. Всеизвестно е, че ние работихме всички за създаване на такова обединение на бранша, но в крайна сметка се оказа, че отделни хора и малко организации, да не кажа една единствена, се е домогнала до създаване текстовете във въпросния законопроект и респективно това нещо няма да обслужва бранша и превозвачите, а ще обслужва отделни конкретни интереси на хора и организация, което не искаме и не следва да бъде допуснато в държавата. Така предложения законопроект създава нови допълнителни финансови тежести за всички останали превозвачи и съответно членове на камерата. Членството е задължително, но се създават допълнителни такси, членски вноси и така нататък, елементи върху които отделните членове няма да могат да имат практически влияние, тъй като особено малките и средните предприятия ще са с много малък глас или глас с малка тежест. В така предложения законопроект има още един сериозен недък.
е веднъж избран управителен съвет, той практически, на основание отделните точки, да не ги цитирам в момента, той практически може да направи себе си несменяем. Тоест, останалите членове няма да имат възможност за влияние във върха на пирамидата. И още много, разбира се, недъзи, които колегите, предполагам, ще споменат. На този фон, при така създалата се обстановка, бранша се чувства повече от всякога обединен да се работи, да се борим, да не се случи тази транспортна камера в този вид, защото тя ще донесе нови, по-големи проблеми, ще съсипа окончателно бранша на фона на останалите държави в Европейския съюз, където този бранш е регламентиран, регулиран и просперира в полза на гражданите и на пътниците, защото получават качествена транспортна услуга, която в България няма. Това бих искала да кажа. Благодаря ви, господин Захариев. Бих искала да дам думата на господин Вълев. Прощавайте, Кузма Вълев, да. Да, прощавайте. Заповядайте, господин. Председател на управителен съвет съм на Корпорация на автомобилните превозвачи в България, създадена и през 1999 година и регистрирана в Софийски градски съд. В корпорацията членуват 80% от превозвачи, които са почти 80% от окръжните градове и по-малки градове към самата съответната окръг или област. Извършваме превоз предимно, ние извършваме някъде в по-голяма част, повече от 50% от превозите и членуват всички бивши, почти всички бивши автокомбинати и автостопанства. Създаването, проекта, който се поднася, който е внесен, е с измислени мотиви. Нарушено е основното законодателство, закона за конкуренцията, закона за сдружаването, за сдружение с нестопанска цел. И въпреки, че ние на няколко срещи с комисията, членове на комисията сме поставили този въпрос, че не сме съгласни, проектът се внеси. За пръв път, поне аз това, което съм запознат в законодателството, в историята на България, се допуска конкурент да конкурира конкурент и същевременно да дава съгласие за издаване на лиценз. Да има задължително сдружаване. Ние сме обявили за днес, за утре, т.е. протест и на 25-ти, понеже тук присъстващите представляваме някъде 100% от пътническите превози, това ще се отрази на превоза на ученици, на пенсионери, на работници и въобще на цялото общество. Законопроекта също ще има пълно блокиране на държавата. И няма да отстъпим до тогава, докато не се решат съгласно законите, спазване на законите в Република България. Благодаря, господин Вълев. Аз бих искала да допълня сега колегите и да започнем първо с това, че този закон е изключително скандален, порочен и лобистки. Това е закон, който не отговаря на нуждите на бранша. Закон, който е подготвен от хора, които нямат компетенция в пътническите превози. Закон, чрез който всъщност какво ние ще направим? Ще приватизираме държавната корупция.
В мотивите на този законопроект основното, което твърдят вносителите, е, че в момента Изпълнителна агенция Автомобилна администрация е една неефективна структура, респективно Министерство на транспорта, в която структура има съмнителни практики. Какво означава това? За да прекратим съмнителните практики там и да спрем корупцията, под съмнителни практики разбирайте корупция при издаване на лицензиите. Така е записано в мотивите на законопроекта и в бележките за въздействието му върху останалите страни. Там ясно е записано, че има съмнителни практики при издаването на лицензии. Тоест, ние не предприемаме действия, държавата сама не може да контролира собствената си корупция, тя не предприема действия да прекрати тези съмнителни практики, тя предприема действия да премести тези съмнителни практики в една частна структура, каквато ще бъде Българска автомобилна камара. Тоест, ние приватизираме държавната корупция с този законопроект. Има едни пари, които се взимат под масата и които сега ще продължат да се взимат, но от други лица. Това казват вносителите на законопроекта с този текст, който ние сме получили. Факт е, че трябва да благодарим на господин Станислав Иванов за едно нещо. Той успя да обедини бранша срещу този законопроект. Другото, което е изключително важно да кажем, че тези мотиви, изложени в законопроекта, са изключително неверни, защото там се твърди, че няма компетентен местен орган, който да издава лицензите и да извършва съответния контрол. Твърди се също, че няма национален регистър, за което България би претърпяла санкции от Европейския съюз. Откровенна неистина. Имаме писмо, което е от министъра на транспорта. Към него е зададен именно този въпрос. Мога да ви цитирам писмото. В мотивите на вносителите на проекто закон за създаване на Българска автомобилна камара, като основен претект за нейното създаване, са посочени основни слабости на ръководената от вас Изпълнителна агенция Автомобилна администрация по прилагане на закона за автомобилните превози. Въпросът е, вярно ли е твърдението на авторите на проекто закона за Българска автомобилна камара, че Изпълнителна агенция Автомобилна администрация не изпълнява задълженията си по регламент 1071 от 2009 година на Европейския парламент и съвета относно лицензирането на българските превозвачи и вярно ли е, че Изпълнителна агенция Автомобилна администрация не изпълнява задълженията си за водене на национален регистр на българските автомобилни превозвачи, изискуем по закона за автомобилните превози и респективно регламент 1071. Отговора на министър Московски е, че Изпълнителна агенция, като оправомощен компетентен орган, подчертавам компетентен орган, защото вносителите на законопроекта твърдят, че такъв няма, по прилагането на регламент 1071, стриктно следи за спазването на условията за упражняване на професията автомобилен превозвач, както и за лоялната конкуренция на автомобилните превози, при които да бъдат прилагани изцяло правилата, гарантиращи еднаква степен на мониторинг от страна на държавите членки. Изпълнителна агенция Автомобилна администрация води регистър на моторните превозни средства към лицензите на общността и лицензите за извършване на превоз на пътници или товари на територията на Република България. Националното ни законодателство в тази област е изцяло хармонизирано с разпоредбите на регламент 1071 и изискването за водене на регистър кореспондира с разпоредбите на същия регламент. Отдолу стои името на министър Московски. И ние тук питаме къде е истината. Има ли такъв регистър или няма? Тоест, ние приемаме за истина твърдението на министър Московски, защото ние знаем, че такъв регистър се води, той е публичен, достъпен за всеки един от вас. Знаем, че Изпълнителна агенция Автомобилна администрация е оправомощения компетентен орган по смисъла на регламент 1071 и всички изложени мотиви в настоящия законопроект са неверни и неистински. Този законопроект почива на лобистки интереси, почива на опит да се контролира целият бранш. За първи път, както каза колегата, за първи път в историята на България, може би не само в историята на България, се създава такъв порочен правен субект, по-скоро хибриден субект между държавната власт и между гражданското общество, което няма да доведе до нищо добро. Освен това, което коментира колегата, в този законопроект, освен че членството е задължително, членовете няма да имат право на глас. Те трябва да изберат своите делегати
и реално на практика няма да имат своята представителност. И другото, което е, че този законопроект по никакъв начин не гарантира ясни условия за независимост и безпристрастност при правилата за допускане на нови участници на пазара, както и не гарантира защита на интересите на тези, които в момента са на пазара, защото реално закона допуска възможност конкурент в бизнеса да бъде компетентния орган по правоприлагането на този закон, което категорично противоречи на закона за установяване и предотвратяване на конфликт на интереси, противоречи на Конституцията на Република България, противоречи, ако щете, на самия регламент 1071 на закона за автомобилните превози. И това е един закон, в който вносителите предвиждат свикване на Общото събрание само и единствено от управителния или от контролния съвет, което поставя в зависимост върховния орган, който трябва да бъде Общото събрание, е поставен в зависимост от една шепа хора, които трябва да определят правилата и условията, при които бизнесът да работи. И всъщност е нарушени закона за юридическите лица с нестопанска цел, тъй като членовете в тази камера няма да имат правомощието, което той им дава да свикат общо събрание чрез съда с една трета от гласовете на хората, които членуват там. Това, което всъщност, за съжаление, се случва е, че вносителят на законопроекта продължава да въвежда в заблуждение общественото мнение, твърдейки, че се създава една прекрасна структура, която трябва да издава лицензии. Видите ли, ние протестираме срещу нещо, което държавата иска да узакони и да обедини бранша. Такова обединение на сила, всички вие знаете, че ние живеем в демократична страна и по този начин грубо нарушаване на нашите демократични права никой не си е позволявал до сега. Задължителното членство в една такава организация нарушава нашата свобода, нашето право да се сдружаваме. Нарушава, ако щете, и принципа на Европейския съюз за свободно движение на стоки и услуги, защото нищо свободно няма да има в това ние да членуваме в една задължителна организация, с неясен устав, с неясно какви последствия той ще доведе, какви правила ще въведе, какви такси ще наложи. И тук е мястото и да кажа, че всъщност този законопроект ще има изключително негативен отзвук. И той е изключително вреден за обществото, защото администрирането на нещо подобно е свързано с изключително голям финансов и човешки ресурс, който първо автобусните превозвачи не могат да си позволят, а и след това те самите нямат. Защото разбирате какъв капацитет е необходим да се издават лицензии, да се провеждат обучения, да се квалифицират хора, дали могат да бъдат компетентни лица по смисъла на регламента и така нататък, което само по себе си ще увеличи изключително много цената на транспортната услуга. Не знам дали някой си задава въпроса какво ще се случи, ако ние трябва ежемесечно да плащаме по 1000 лева членски внос, за да издържаме една държавна администрация. Тоест, в случая, вместо държавата да подпомага бизнеса, с този законопроект се очаква бизнеса да подпомага държавата. Само че, извинявайте, ние си плащаме данъците, плащаме си задълженията. Нашата част, която се полага за обществото, за да издържаме държавната администрация, която би трябвало да работи за нас, а не срещу нас, както в момента се случва, ние сме платили своя дан за това и отказваме да плащаме каквото и да било повече, за да издържаме една административна структура. Затова именно в мотивите е посочено, че няма да има административна тежест за бюджета, защото тя ще бъде поета от превозвачите. И питам как, при условие, че автобусния превоз на пътници се субсидира. Тоест, дали разбирате какво се случва? Ние получаваме едни пари от държавата, за това, че работим на загуба. Съответно, ще започнем да плащаме един членски внос, който ще бъде непосилен и този членски внос ще бъде разход на фирмите. И този разход, респективно, ще трябва да бъде посочен в загубите на предприятията. Съответно, държавата ще трябва да върне след това тези средства, които ние ще дадем на превозвачите, под формата на субсидии и компенсации. Това е абсурдно. Това нещо е записано и най-вероятно има стенограма в Комисията по транспорт. Лично аз съм го обяснила, лично аз съм го казала на господин Иванов и останалите вносители на законопроекта. Мисля, че беше в края на миналата година срещата. Никой не ни чу. За съжаление, в нашата държава всичко се решава чрез протести, защото диалог с тези хора ние нямаме. Диалог водим вече в продължение на 2 години.
И резултатът от диалога е този законопроект, който абсолютно и категорично твърдя, че е в интерес само на конкретни фирми и лица, защото на тази маса хората, които сме тук, ние представляваме автобусния бранш в България. На тази маса липсват само хората, които лобират за въпросния законопроект. Това е, което аз мога да кажа. Ако има нещо, което съм пропуснала, колегите ще ме допълнат. Ако не, до края на пресконференцията, съответно имаме време да продължим. Сега ще дам думата на госпожа Галя Топалова. Добър ден. Ние искаме днес да подадем един сигнал до премиера Бойко Борисов, до председателя на парламента и до министър Московски във връзка с едно това ново министерство, в кавички както се казва, което ще иска да управлява автомобилния бранш. Даваме и доказателство за това нещо, колежката ще ви раздаде. Тоест това име на Българската автомобилна камера е запазено още февруари месец и има срок до 7-8 месец, август. Вие ще видите там имената на представляващите. Искаме господин Станислав Иванов, депутат от ГЕРБ, да изтегли веднага законопроекта. Ако не в противен случай, на 14-ти, в четвъртък, от 14 до 15.30, час и половина ще преустановиме да возиме пътници, които ще бъдат така доста много пътници, тъй като вече сме в активен летен сезон. Час и половина го определихме вчера. Моля? Ами ако Станислав Иванов... Час и половина, да. Но ако депутатите от ГЕРБ утре в комисията по транспорт изтеглят законопроекта и ни дадат ясни гаранции, че това няма да се случи, този протест няма да го има, който е със закъснение, час и половина ще тръгнат автобусите, което това ще доведе до доста голями катаклизми при клиентите. Но се надяваме, че ще ни разберат. Другия протест е на 25-ти на Александър Невски. Искаме разрешение от Столична община за протеста. Т.е. пак ще събереме автобуси, над 200-250 автобуса и ще направим едно шествие в София. Надяваме се, че Столична община ще го разреши, както миналия път. Нека първо да ни разрешат. За 25-ти говориме, нали така? Планираме го за 11.00. За 11.00, но вече Столична община не знам какво ще каже. Тъй като ние ще им пуснем днеска искането, а най-важното е господин Станислав Иванов, депутат от ГЕРБ, нека и премиера и министъра Московски да се вземат с тяхната парламентарна група и да изтеглят този законопроект, тъй като в четвъртък в 14.00 ние ще бъдем на Централна автогара в София, другите колеги ще бъдат по места в градовете в цяла България. Надяваме се, че ще го изтеглят и ще ни разберат. Но това е едно ново министерство, което е в кавички. И искаме ясни гаранции за това нещо. Какво ще правим от тук нататък? Благодаря. Благодаря ви, госпожо Топалова. Само да кажа, че всъщност това, което сме ви дали като информация, означава, че преди да бъде внесен законопроекта, лицето, чието име четете в извлечението от търговския регистър, е направило запазване на името, посочило се като представляващ Българска автомобилна камера. И аз мисля, че господин Станислав Иванов трябва да даде обяснение защо той внася законопроект за една частна структура, чието име е запазено няколко месеца преди внасянето на законопроекта. И мисля, че след това скандално разкритие, защото това е наистина е скандал, аз мятам и не само аз мятам, това всъщност е становището на всички нас, че господин Иванов трябва да подаде своята оставка, защото от това нещо е видно, че говорим за лобизъм, и вече за така посочените сами от тях съмнителни практики. Сега ще дам думата на господин Константинов. Той ще ви запознае в детайли с останалите неща, които имаме. Добър ден и благодаря, че уважихте поканата ни. Колегите изтъкнаха професионалната част от нещата, аргументите на бранша за и срещу, то няма за, всички са срещу този законопроект. Аз ще дам един нюанс на това, което чухме до момента, като синтезирам няколко странни факта. Първият е, в проекта ясно се вижда, че ръководството на практика на
в проектозакона, което ще бъде избрано, е несменяемо, затова защото единственият начин за свикване на редовно общо събрание е тогава и когато самото то реши да свика такова. Тези хора, които стоят на тази маса тук, представляват 100% от бранша и тези 100% от бранша, аз бих казал, че са обединени не само днес или от вчера заради този законопроект, а са обединени от проблемите си, които са поставяни вече от 5-6 години, почти ежедневно пред всяка една от медиите, включително и тук присъстващите. Тоест, направете един анализ на фона, ние имаме десетки проблеми, многократно поставяни и никой, нито един от тях не беше започнат да бъде решаван. Дори не беше стартиран разговор за тях. Вие знаете, че аз съм член на ГЕРБ, общински ръководител, депутат до преди няколко месеца и напуснах транспортната комисия и парламента, точно за това, защото в един такъв момент като днешния нямаше как да застана срещу хората на тази маса. Ясно съзнавах, че нямаме воля да решиме нито един от тези проблеми. И разбирате ли какво е противоречието? Има 100 проблема и един, който по никакъв начин не е дефиниран като проблем, то е лицензирането и обучението на компетентните лица. И точно от него започваме. Това дори не е проблем. Няма фирма в бранша, която да каже, че е имала проблем точно в тази насока. Хубаво, благородна идея, обединение на бранша. Вероятно, голямата част от колегите са били подведени да се подпишат под този законопроект. Аз ги разбирам за това, защото те не са длъжни да познават проблемите на всеки един от браншовете. Само, че ние нееднократно и на висок глас, включително и днес го казваме, ние сме обединени повече от всякога. На нас не ни трябва обединение, на нас ни трябва дефиниране на националната представителност, за да докажем, че ние сме национално представители. Затова, защото ако сега тези хора седнем с някаква държавна организация, било то министър, било то комисия по транспорт или председател на Народно събрание или министър-председател, след нас ще отиде някой друг и ще каже ми аз съм национално представителна. И той на кого трябва да вярва? На нас, които представляваме 100% от бранша и на този, който представлява само себе си, или на този, който представлява само себе си. Значи тук има един момент, който никой не го отчита. Това, което държите в ръцете си, е най-малкото. Колегите никога не биха се подписали под този законопроект, ако бяха проверили някои факти. А фактите са, че няма фирма в бранша, която не знае, че за този законопроект стои една много-много малка група от хора, да не кажа, че не повече от 2-3 фирми. Няма фирма в бранша, повтарям. Ако колегите бяха проверили обстоятелствата и твърденията на всички останали колеги, че двигателя на този законопроект са точно тези три фирми, всъщност нещата щяха да стоят по съвсем различен начин. Ако бяха проверили дали са вярни твърденията на фирмите от бранша, че има създадена организация, която да събира пълномощни от фирми в страната, пълномощни, които да представляват въпросните фирми, въпросните лица, едва ли щяха толкова храбро да се подпишат под тези законопроекти. Ако бяха проверили твърденията на колегите, че в въпросния управителен съвет местата са разпределени вече и точно тези с постове в управителния съвет са отговорниците, така наречените стотници, които да събират въпросните пълномощни, едва ли щяха да се подпишат. Но понеже решението на бранша е толкова ясно и категорично, ние
във всеки един от следващите си ефективни протести, говорим от 25 юни нататък, защото протестите няма да спрат, ще вадим по едно доказателство за това, което казваме сега. Вярвайте, че няма фирма в България, която разбира изобщо какво значи закон за българската автомобилна камара, която да не каже кой стои за този законопроект и какви са целите. На практика бранша в това отношение е абсолютно единен и категоричен, че ние няма да допуснем приватизация на бранша като цяло, няма да допуснем приватизация на държавната дейност, колкото и убедителни да са опонентите ни или опонента ни. Това не е много ясно. На всички ни е ясно, че един човек, който има отколешни мераци за власт, е склонен на всичко общо взето, за да реализира идеите си. Това не може да постави бранша и нас конкретно като заложници на неговите амбиции. Това исках да кажа. Благодаря ви. Благодаря, господин Константинов. Господин Велев, заповядайте. Очевидно от казаното до момента става ясно, че имаме случай с фундаментално сбъркан законопроект. Той е обвит с една фалшива обвивка и едни мотиви, които по никакъв начин не отговарят на истинските цели и на съдържанието на законопроекта. Той не може да се поправи, тъй като е фундаментално сбъркан, просто трябва да бъде оттеглен. Той не е ненужен, както някой го беше нарекал, той е вреден. Всъщност става дума за поръчково законодателство. Беше наречен сполучливо този закон, закон за приватизация на корупцията в автотранспорта, закон за убийство на конкуренцията, закон срещу малки и среден бизнес. С него се създава и се реализира формулата една държава, една организация в автотранспорта, един фюрер. И всъщност ние се досещаме всички кое е името на този фюрер. Закона очевидно води до резултати като задушаване на конкуренцията, оттам допълнително влошаване на качеството на предоставената услуга за хората и бизнеса, повишаване на цените след картелиране, увеличаване на корупцията. Всъщност, кой го подкрепя? Кой открито подкрепя този закон и иска да се опозори с него? Не сме видяли подкрепяща го организация. А кой е срещу този закон? Ние заставаме с имената си всички български представителни организации на работодателите, които имат европейска проекция. Българска стопанска камара, член на Business Europe, Асоциация на индустриалния капитал в България, член на СИИП, това са партньори на Европейската комисия, работодателски организации, участници в социалния диалог на европейско равнище, Българска търговско-промишлена палата, член на Европалати. Всъщност, организациите, чието членове създават над 70% от брутния вътрешен продукт и дават над 70% работа на легално заетите в страната работници и специалисти. С имената си открито, категорично се противопоставят на едно такова поръчково законодателство и подкрепяме нашите колеги от браншовите организации. Ние сочим и начин, по който може да бъде решен въпроса. Всъщност това е закон за браншовите организации, в който да бъдат уредени въпросите не само за този бранш, а на принципна основа. Това е
функционирането на самата асоциация на организациите на българските работодатели. Няма закон за българските работодатели, но ние сме се обединили и решаваме заедно общите проблеми пред работодателите. Създаваме правила и се мъчим да ги спазваме. Вижте, няма нито една държава, колегите са направили подробна справка, в която органа, който води националния регистър на превозвачите, да не е държавен. Нито една. Издаване и отнемане на лицензии от държавни или общински структури. В Словения, където има взаимодействие в този процес, има две камери. Едната е на малкия и средния бизнес, другата очевидно е на голямия. Членството е доброволно и в двете камери. Задължително членство нямаше даже в Комсомола, формално юридически. А тук 25 години или повече минаха вече, се опитваме да с този закон да въвеждаме задължително членство, да вкараме в една кошара и вълка и агнето. Завършвам с това, че АИКБ категорично застава на страната на бранша, на бизнеса, защото тук е представен целият автотранспортен бизнес, автобусните превози. Ако не се изтегли закона, освен подкрепа в протестите, ще сигнализираме и международните организации, като тук се нарушава и конвенция на МОД, по която страната ни е, която е приета от страната ни, ратифицирана. Нарушават се и основополагащи принципи, които са в Европейския съюз. Благодаря, господин Велев. Господин Бранков, повядайте. Ще бъда много кратък, тъй като практически темата в големия си обем вероятно беше изчерпен от колегите преди мен. Първо, за съжаление, трябва да не се съгласа с госпожа Милтенова. Това, за съжаление, не е първи опит. Имаше много неуспешни опити до този момент. Имаше и успешни опити за прокарване на лобиско, партикуларно го наричат някои, корпоративно законодателство. Нищо лошо няма в лобизма, когато той защитава общо икономически интереси в даден сектор, общо икономически и социални интереси на цялото ни общество. Именно заради това и социалния диалог, поне в сферата на трудовите отношения. Така че да се балансират интересите на работодателите и синдикатите, и на работниците и служителите. Господин Велев спомена преди мен, категорично нарушава се конвенция 87 на Международната организация на труда. За нея има специфичен механизъм, комитет, който следи неспазването на тази конвенция и който ежегодно се събира, знаете, и работи по времето на Международната конференция на труда. Така че на лостове този въпрос да бъде поставен на международно ниво и на европейско ниво има. И те не са един и два. Споменах, че такива опити имаше, знаете, и в строителния бранш, в селското стопанство, в горската промишленост, в момента тече подобен процес и в туристическата индустрия. За съжаление, трябва да направя един така кратък ремарк исторически. Това е правено в света и е правено не само в България, правено в Италия 30-40 години, така речения модел на корпоративна държава. И в България е правено преди около 30-40 години опита за така нареченото държавно-обществено начало, ако щете. Така че опити има. Други исторически условия, в други системи, в други модели, които все пак, ако трябва да бъдем конкретни и точни, се разминават с принципите на демокрацията, на пазарното стопанство. Така че Българска стопанска камера категорично заедно с Търговско-промишлена палата и Асоциация на индустриалния капитал в България категорично се обявява против този законопроект. Ние също настояваме той да бъде оттеглен. Аргументи може да откриете и в общото ни становище на трите организации и в заявената и днес подкрепа. Благодаря. Благодаря, господин Бранков. Нашата пресконференция към своя край. Аз единственото, което искам да кажа преди да ви дам възможност да ни задавате въпроси, че настояваме след всичко казано народният представител Станислав Иванов да подаде оставка, повтарям го за втори път,
И всъщност, ако министър Московски, защото има разнопосочни становища относно това дали той подкрепи или не подкрепя законопроекта за Българска автомобилна камара, на фона на всичко, което представихме и на фона на мотивите, че неговото министерство не работи, ако той подкрепя създаването на Българска автомобилна камара в този вид, с този законопроект, това означава, че неговото място не е там. Така че наистина се надявам, че ще получим един адекватен отговор и една подкрепа за бранша, не за законопроекта от страна на министър Московски. Що се отнася до протеста, да поясня защо в пресъобщението ви е 2 часа, защо ние решихме да бъде час и половина, защото самите хора, самите пътници не са виновни за симбиозата, която в момента се получава между управляващи и между частни субекти, лобиращи за създаването на тази камера. Затова ние решихме да намалим времето на час и половина, тъй като от 25-ти нататъка, това ще бъде само предупредителен протест на 14 юни, от 25-ти нататъка ние ще имаме протести, които ще бъдат до тогава, както каза колегата, докато нямаме сигурни гаранции, че това нещо няма да се повтори, че бранша ще бъде подкрепена от държавата, а не рекетиран с държавен рекет да издържа администрациите. И докато не се решат проблемите, които ние сме поставили не от 5 години, както каза колегата Константинов, а от 10 години, за което имаме и доказателства в публичното пространство, през конференциите, които сме давали и кръглите маси, които сме правили, датират от 10 години назад и са свързани с същите проблеми, които имаме и към днешна дата. Благодаря ви. Имате възможност за въпроси. Дянков от Телеграф. Първо, едно уточнение. Какво ще се случи с всички автобуси, които в 14 часа на 14 юни са в движение и вече изпълняват курса си? Автобусите, които изпълняват курса си, ще довършат курса. Няма да спираме, разбира се, инцидентно. Просто от 14 до 13.30 автобусите, които имат разпис... до 15.30, прощавайте, които трябва да тръгнат на курс, няма да тръгнат. И тук е мястото да кажа, и да отправим едно послание към институциите и към местната власт, разбира се, защото знаете, че ние всички имаме сключени договори с общините. Ако върху наши членове се окаже натиск под формата на заплахи за отнемане на договорите, под формата на санкции и наказания за неизпълнение на курсовете, трябва да ви кажа, че проблема ще ескалира още повече. Всички в тази държава трябва да знаят, че ние наистина сме обединени. И от тук насетне проблемите на един превозвач ще бъдат проблеми на всички нас. Тоест, ако ние някъде имаме проблем, ще го решаваме всички заедно. Няма да оставим нито един колега да бъде потърпевш от своеволията на администрацията или местната власт по повод предстоящите ни протести. Продължавам следващ въпрос. Правим впечатление, че на няколко пъти акцентирахте, че сте 100% от бранша тук. В същото време се оказва, че някъде извън тези 100% някакси остават някакви други малки проценти, над 100, които в крайна сметка движат този законопроект. Непрекъснато говорите за някакъв фюрер, за някакво лице и така нататък. Защо не споменете името на този човек или тези хора и тези фирми? Няколко пъти чухме 2-3 фирми, 2-3 фирми. Бихте ли ги споменали вие? Защото ние също можем да ги споделим, но все пак... Това, което ние можем вие сте двигателите на този протест, това, което ние можем да конкретизираме, това, което аз казах в началото на пресконференцията, е, че всъщност на тази маса липсва само представител на тази фирма, която лобира за законопроекта. Ние ви предоставихме извлечение от търговския регистър, то е публично, така че ние спокойно можем да прочетем какво пише в него. На 17.02.2018 година господин Миролюб Столарски е запазил името Българска автомобилна камара, като е вписал себе си като представляващ. Така че аз мисля, че това, което сме ви дали като информация, е достатъчно и затова не сме споменали имената, не защото имаме някакви притеснения относно това. Не бихме се ангажирали с друго да споменаваме, поради факта, че доказателство в тази посока сме ви дали и смятам, че то е достатъчно. Колеги, извинявайте, само последен въпрос. Нещо за пътниците да кажете. Разбрах, че очаквате разбиране от тях, но... нещо повече от разбиране. Вие все пак става дума за час и половина, говорите от 25 нататък протести могат да ескалират.
Готови ли сте да заплащате компенсации и въобще как, отношенията ви с клиентите, по какъв начин очаквате да се развият във връзка вижте, с този процес? Ние всъщност не просто работим тази работа, ние живеем с тази работа. Ние живеем 24 часа с тази работа. Нашите шофьори са постоянно на път. Ние сме постоянно ангажирани, пряко свързани с всеки един от нашите пътници. Ние очакваме разбиране от гледна точка на това и идеята това да прерасне в такъв вид протест, ние за първи път всъщност си позволяваме да преустановим дейност. До сега никога не сме го правили в уважение, в знак на уважение към нашите клиенти. Но наистина това, което се случва, трябва да стане публично достояние. За да стане публично достояние, вие сте достатъчен инструмент и механизъм, голямата власт, на която ние разчитаме, за да стане публично това нещо. Но основно, за да могат да ни чуят институциите, ние трябва да предприемем по-драстични мерки. Тази драстична мерка е преустановяване на транспорта, за да може всеки един човек в тази страна, защото ние ще спрем около 2000 автобуса за този час и половина, в различните градове в България, а всеки един човек да е наясно защо ние протестираме и да е наясно, че ние се опитваме да защитим и правата на пътниците, защото, както казах, ако този законопроект стане факт, цената на транспортната услуга трябва да скочи в пъти. Така че ние, опитвайки се да защитим интереси на нашите клиенти, сме предприели това нещо за 14-ти. Благодаря. Свържете ли? Сетих се още неща, но заповедайте. Лъчезар Апостол, списание камиони. Идеята за закон за транспортна браншова камара е от няколко години и се знае, че този закон, тази браншова камара трябваше да обедини както автобусните превози, така и товарните превози. Понеже вие видимо представлявате голяма част от автобусните превози, знаете ли какво е отношението към закона, законопроекта в този му вид от товарните превозвачи, след като очевидно най-голямата им браншова организация Съюза на международните превозвачи бе един от генераторите на идеята за браншова камара в транспорта? Становището на всички останали колеги, като изключим това, което вие коментирате като камера, становището на останалите колеги е входирано в съответните институции. Тяхното становище е категорично против създаването на тази камера. По този повод, утре в 11 часа в Комисията по транспорт в Народното събрание ще имаме съвместна среща с председателя господин Летифов. Срещата ще бъде с товарните превозвачи, автобусните превозвачи и представители на транспортната комисия, защото, както казвам, в момента ние сме обединени не само автобусните превозвачи, но тъй като ние нямаме допирни точки с товарните превози като цяло, нашата дейност е коренно различна от тяхната, но всъщност този законопроект обединява всички ни срещу него. Извинявайте, Моника Гаджанова, България, утре. Първо, с колко ще скочи цената, ако се появи такава браншова камера, казахте, че тя ще скочи в пъти, което е сериозно. И след това от работодателските организации не виждам тук КРИП да ви подкрепя, защо просто не са имали време да се запознаят или как. Мерси. Аз ще отговоря. Все пак проектозакона е внесен 18-ти, идеята от Колешна, но проектозакона е внесен едва преди месец, няма и месец, по-малко от месец. В подготовката на наши становища и конфигурация на евентуалните противодействия, най-малкият проблем е икономическият анализ на последствията от влизането на закона в сила, защото ние всички сме убедени, че той няма да бъде, че няма да влезе в сила. Това нещо е абсолютно невъзможно да ви отговори, който и да било. По отношение на предния въпрос на колегата ви, аз казах няколко фирми. Няколко фирми и едно физическо лице. Така че в тази посока, нали, разбирате, че сам човек не може да направи управителен съвет от 27 роднини. Така че с оглед на това, съмишлениците са минимум 27, колкото са членовете на управителния съвет. По отношение на КРИП, Национално сдружение на автобусните превозвачи е колективен член на КРИП. Освен това и фирмата, в която имам собственост, е също член на КРИП. Лично разговарях с Домощиев
днес нощ и онази вечер. Той в момента изяснява обстоятелствата, какво точно е тяхната позиция. Вие ще я чуете, аз не съм упълномощен да представлявам КРИБ в момента. Един кратък отговор от мен, ако позволите. Тъй като становището, което споменах, с което излязахме трите организации БТПП, АИКБ и БСК, които господин Велев подчерта, че произвеждат над 70% от добавената стойност и голяма, по-голямата част от легалната заетост в страната. Това становище всъщност повтаря едно предишно наше становище от декември месец отново на трите организации. Така че вашия въпрос, защо колегите от КРИБ тогава и не са се включили към него, е към тях, то не е към нас. Има един допълнителен въпрос. Членове на вашата асоциация имат договори за градски транспорт. Протеста ще засегне ли градски транспорт или само междуградски? Протестът ще засегне всички видове транспорт, там където ние имаме организации. Няма да се засегне в градските условия, там където има общински предприятия, защото ние всъщност не представляваме общинските предприятия. Така че ние сме обявили протестни действия, ще бъдат засегнати абсолютно всички вътрешноградски, междуселищни, междуобластни и републикански транспортни схеми от предстоящия протест. Само да уточня, няма да отпътуват автобуси с начален час от начална точка между 14 и 15:30. Всички, които са стартирали пътуването си преди този час или имат старт на пътуването след 15:30, ще изпълнят редовните си курсове. Като тези автобуси, отменените при необходимост, ако това доведе до затруднение, ще тръгнат просто с час и половина по-късно. Други въпроси, колеги? Благодаря ви. Успешен и хубав ден ви пожелаваме.